Господја Симеонова, вчерашните избори донесоа со мали разлики сличен распоред на силите како и на претходните избори. Тогаш партиите не успеа да стигнат до договор за редовна влада. Дали овој пат може да биде различно? Сега това са петите поредни избори в България за последните 2 години. Освен с един кратък период от 7 месеца, при който България имаше правителство, останалия период така се характеризира от една поляризация в обществото, която се пренесе и в българския парламент. Историята се повтаря и сега. Имаме победител на изборите, както предния път, и това е партията на Бойко Борисов, ГЕРБ. Тя в момента води с около 2% на вторите. Коалицията между Продължаваме промяната и Демократична България, така либералната център-дясно коалиция. Това, което е различно, е, че сега вече някак се вижда, че българите искат някакво управление да се сформира по някакъв начин. Имаме изненада увеличение на гласовете за националистическата, проруски ориентирана партия Възраждане. Тя увеличава гласовете в абсолютни стойности с около 100 000. И една от другите изненади е, че в парламента ще влезе най-вероятно, тъй като още се броят последните резултати, партията на Слави Трифонов Има такъв народ. За сега тя е на около 4.1%, т.е. общо 6 партии. Така, Движението за права и свободи запазва горе-долу същите си гласове, както и Социалистическата партия. Единствено при Възраждане гласовете са увеличени. ГЕРБ запазва също електората си. Така че може би в тази обща картина от 6 партии ще се търси някаква формула, защото ако не се сформира някакво експертно правителство или каквато и да е друга форма на управление, това означава през есента ние да гласуваме за 6-ти път на парламентарни избори, заедно с изборите за местна власт, които трябва да се случат така. Тука доаѓа моето друго прашање. Во дел од анализите се зборува за заедничка влада на двете најголеми групации во Народното собрание, тоа е коалицијата ГЕРБ-СДС и продолжуваме со промените Демократска Бугарија, што до овие избори беше една невозможна варијанта. Колку според вас е остварливо едно вакво сценарио? Сега, единствено, говори се за този сценарий, защото математиката показва, че тези две партии, тези две формации така събират достатъчно гласове за едно стабилно управление, около 133, като трябват 121 депутати в парламента за формирането на правителство на мнозинството. Сега, коалиция между тези две партии все още, аз мисля, че изглежда така невъзможно, относително невъзможно, защото все пак знаем, че Продължаваме промяната, Демократична България са една формация, която се обявява срещу редица политически практики, изпълнявани от партията на статуквото, ГЕРБ, с така силни атаки срещу лидера на партия ГЕРБ, Бойко Борисов. ГЕРБ обаче, водейки с около 2% в момента, биха могли да предложат едно правителство на малцинството или експертно правителство и вече в този формат да се търси някаква подкрепа и от останалите представени формации в 49-тия парламент. Веќе споменавте, значи има во опција некои други варијанти за создавање на редовна влада, бидејќи очигледно е дека ако тоа не успе, повторно ќе оди Бугарија, како што рековте на почетокот, на нови парламентарни избори, што и биле веќе 6-ти за нешто повеќе од 2 години. Значи, кои се другите можни опции за да се создаде една влада? Много трудно излиза математиката и при другите опции. Сега, анализатори и други споменават вариант между ГЕРБ, подкрепени от ДПС и Има такъв народ. Дори тогава не се събират 121 депутати. Ако вземем сегашните резултати за финални. 69 депутати най-вероятно ще имат ГЕРБ, 35 Движението за права и свободи, Има такъв народ 11.
Така че и този вариант е малко вероятен. Единствено някакво... Българската социалистическа партия пропуснахме, но те така в българския политически дебат, ГЕРБ и БСП, много пъти са обявявали, че не биха сформирали заедно правителство. Така че единствено в най-така обсъждания вариант е всъщност победителя в тези избори ГЕРБ да предложи, да прояви креативност и да предложи някакъв формат, за да другите партии да кажат къде са техните червени линии, дали имат някакви условия, при които биха подкрепили съответно правителство на малцинството или експертно правителство, предложено от партия ГЕРБ. Малку за релациите помеѓу Скопје и Софија. Во последниот период има нагласена тензија во македонско-бугарските односи. Дали евентуално формирање редовна влада во Бугарија може да донесе нова динамика во релацијата меѓу двете земји? Сформирането на редовно правителство по линия на отношенията между България и Северна Македония е така винаги един по-добър вариант, тъй като вече в период от 2 години и повече сме в една спирала на служебни правителства. Служебното правителство не може да взема така толкова крайни решения. Ограничено е, така да кажем, в своя мандат в сравнение с така едно редовно правителство, излъчено от избори. Аз мисля, че тези напреженията между България и Северна Македония са тенденциозни. От време на време се случват конфликти от двете страни на границата, които рискуват отново да тласнат двете държави в негативна посока. Това е изключително деструктивно. Дали служебното правителство или редовно правителство, според мен трябва да ограничават тези инциденти, защото, както знаем, по време на управлението на правителството, водено от премиера Кирил Петков, България и Северна Македония значително напреднаха, включително институционално, в това да заздравят отношенията помежду си. Тоест имаме една институционална рамка с двустранния протокол, съответно, който беше включен миналата година, юли месец. Така че трябва според мен и в София, и в Скопие да се разчита на тази рамка, която се създаде и която предвижда механизми, които да се задействат в случай на такива инциденти, за да може те да не водят до ненужно напрежение, което не е в интерес нито на Скопие, нито на София. Ви благодаря много за овој разговор. И аз ви благодаря.